Здравейте на всички, аз съм NoTanks и тази събута, драги зрители, е 31 октомври, може би за някои от вас известно като Хелоуин, а традицията повелява всеки Хелоуин да има стримче. Така че ще избегнем класиката с всекия понеделник, т.е. няма да избегнем в понеделник отново, ще има стримче, но тази събута на 31 октомври от 19 часа, това ще рече 7 часа вечерта, 19 часа, 31 октомври, ви чакам на моя стрим, за да се забъркаме този път с малко страшни игри. Тъй като предвид знаете, че стримовете, които правя в понеделник са на всякакви игри, но а, игрите, на които правя поредици, не ги стримвам. Тоест, почти няма страшни игри на стрима, даже изобщо. До сега, може би единствената игра страшна, която съм стримвал е Monstrum и е време, тъй като е Хелоуин, да променим това нещо. Много от вас ми препоръчват да парк една игра, която излезна буквално преди няколко дни. Така че с това ще започнем. Имам още едно заглавие с с което играх преди две години демото му. И сега вече излезна, може би преди месец или в скоро време излезна пълната версия. А, имам така че тези две заглавия. Вече всичко зависи от времето и за това какво, как ще се случат нещата. Но на 31 октомври, в събота, тъй като нали, това е главната причина, поради която се осъществява възможността да направим стрим, че на, за Хелоуин е именно това, че се пада в събота. Така че на 31 октомври в събота от 19 часа ви чакам, ще започнем с The Park. Да много ни хареса. Ако ни хареса, ще довършим до край. Ако решим, ще почнем с Tears. Ако не ми се играят повече хорор игри или поне синглплеер хорор игри, тук има идва. Чакайте, че ще на микрофона. Тук идва момента на тиза ако не ми се играят повече синглплеер хорор игри, се забъркваме с Voxy, Money, може би Ники. Изобщо цялата компания, която сте свикнали да гледате, ще играе може би Dead Realm, може би още други неща, но като цяло ще бъде хорор а, така тематиката предвид това, че е Хелоуин. Така че, знаете, няма да се старая да е дълго това видео. Почваме с The Park. Това ще е със сигурност нещо, което ще ти играеме. Най-вероятно ще го, го изиграеме, тъй като Доколкото разбирам не е чак толкова дълго, така че започваме с The Park, тази хорор игричка, след което може да има Stairs, може да няма, може да има директно кооп хорор игрички с останалите момчета, но идеята е Събота 31 октомври, ако нямате какво да правите и сте решили така да, да има някакво празнично настроение, да има някакво хеллоуинско настроение, да вземете някаква тиква, примерно, да си и да празнувате или празника на вси свети, ако може да го наречем така малко по българемо защото това е реално българския празник, както и да няма да изпадам в такива теми. Заповядайте! Заповядайте да за се позабавляваме. За мен ще е огромно удоволствие. Знаете, стримването ми доставя много голямо удоволствие, защото мога да комуникирам с вас, което ми е супер кеф. Така че, елате, 31 октомври, 19 часа, започваме Страшни Игри. Кооп Страшни Игри. Весело настроение, усмивки и така, мисля, че ще има доста забавни моменти. Така че вземете ги тези ваши положителни емоции и ги донесете на 31 в 19 часа. Мисля, че ще се забавляваме. Това е всичко това видео. Очаквам ви 31 октомври, 19 часа. Моят Twitch канал, twitch.tv на клона черта, Doom No Thanks. Се видиме там да едно Хеллоуин настроение, едно Хеллоуин забавление или просто сменяне на няколко чифтагащи. Вие ще кажете. Ще се видим там.